Здравей, скъпо същество на светлината! Добре дошла в това свещено пространство за интегративно дишане, среща с себе си, с твоята дълбока истина, с лекотата, която живее отвъд всичко потиснато и тежко. Интегративното дишане е дълбоко лечебна практика, която използва свързания дъх, за да ни върне към себе си, към онова тихо, истинско място отвъд тревожността, напрежението и емоционалните блокажи. Това не е просто техника, това е среща с собствената ни същност. Чрез плавното, ритмично дишане отваряме врати към подсъзнанието, освобождаваме задържани чувства и възвръщаме естественият енергиен поток в тялото. В тази практика ще използваме свързано дишане, ритмично вдишване и издишване без пауза помежду им. Можеш да избереш да дишаш само през носа за по-нежен, балансиращ ефект, или само през устата, ако искаш по-дълбоко емоционално освобождаване. Можеш да започнеш през носа, а ако усетиш нужда от по-голямо освобождаване, да преминеш към уста. Избери това, което е най-подходящо за теб в този момент. Най-важното е дъхът да тече свободно, като прилив и отлив в постоянен, плавен ритъм. Дишай така, както душата ти прошепне. В тази практика ще те водя с нежност, така че стъпка по стъпка да се отпуснеш, да се освободиш и да се върнеш у дома, в сърцето си. Нека започнем. Тук си в безопасност. Тук е твоето време. Настани се удобно. Можеш да легнеш по гръб с леко разтворени ръце и длани нагоре. Можеш и да седнеш с изправен гръб и отпуснати рамене. Нека затворим очи. Постави ръцете си върху сърцето. Усети допира. Усети топлината. Направи няколко дълбоки вдишвания през носа и издишвания през устата. С всяко издишване пусни напрежението. Пусни очакванията. Пусни всичко, което вече не ти трябва. Сега в тишината на сърцето създай своето намерение. Можеш да го изречеш на ум. Избирам да се свържа с себе си. Да се освободя, да си върна силата, да си спомня, че съм цялост. Или просто готова съм, позволявам си, приемам. Почувствай тези думи. Нека те бъдат твоя пътеводител. Сега започваме същинската практика. Дишай през нос или уста, както ти е по-удобно. Най-важното е дъхът да е свързан, без пауза между вдишване и издишване. Представи си, че си океан. Дъхът да влиза и излиза, като прилив и отлив. Започни. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Без спиране, без напрежение. Меко, плавно, ритмично. Позволи тялото да се движи, ако иска. Позволи сълзите, прозявките, гласовете. Всичко е дар.
Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Ако се появи болка или съпротива, просто дишай през нея. Ти си по-голяма от всяка емоция. Вдишай, издишай. Вдишай, издишай. Сега нека позволим на всичко, което е било затворено дълго време, да излезе. Стари сълзи, обиди, страхове, вина, скрити желания, недоизказани думи. Представи си как при всяко вдишване поемаш светлина и при всяко издишване освобождаваш всичко чуждо, всичко натрупано. Дишай, освобождавай, завръщай се в себе си.
Сега нека забавим дишането. Вдишай дълбоко и издишай с въздишка. Остави дъха да намери естествения си ритъм. Усети тялото. Усети земята под себе си. Усети сърцето си отворено, живо, истинско. Постави ръце на сърцето. Усмихни се нежно отвътре и кажи: аз съм цяла. Аз съм дом. Аз съм свободна. Поблагодари на себе си. Поблагодари на дъха. Поблагодари на светлината, която те е водила. Благодаря ти, че без мен в това дишане. Ако почувстваш нужда, запиши преживяването си, нарисувай нещо, остани в тишина. Интегративното дишане е като врата. Всяка практика я отваря още малко. Ако това видео е било полезно, остави знак. Сподели го с някой, който се нуждае. Абонирай се за канала в света на познанието. Тук ще откриеш още практики, медитации и духовни пътища към себе си. Ако в това пътуване усети, че се върнал дома в сърцето си, знай, че всяко вдишване е път обратно към теб. А до тогава бъди дъх, бъди светлина, бъди себе си.